Открийте регион Поморийски залив и източна Стара планина и открийте неизчерпаеми възможности за своето здраве. Многовековните традиции, природните богатства и най-съвременните постижения на медицината превръщат региона в несравнимо кътче на земята. Древните траки са го наричали свещено, а римските войни са идвали тук, за да се лекуват след тежки битки. Район Поморийски залив и източна Стара планина е разположен в югоизточна България и обхваща общините Поморие, Айтос и Руен. На изток района има широк излаз на Черно море с несравнима красота на бреговата ивица. На север и северозапад той включва южните склонове на източна Стара планина и част от района на задбалканските полета, долините на река Айтоска и река Луда Камчия и Бургаската низина. Поморие е един от най-красивите морски градове, възникнал в далечния 6 век преди Христа. Днес градът е неповторим и привлекателен курортен и морски център за възстановителен и спа туризъм, обявен през 2007 година за столица на балнеотуризма. Просторната плажна ивица и съвременните терапевтични процедури превръщат региона в желано и търсено място за почивка и лечение. Не случайно тук се провежда 18-тият годишен конгрес на Европейската спа асоциация. Градът събира представители на водещи международни компании в областта на туризма, хотелиери, туроператори, фирми за оборудване на спа-центрове. Тук природата е била изключително щедра. Дарила е Поморийския регион с най-голямото богатство – вълшебните извори на здравето и красотата. Лечебна и ценна, водата е единствения природен елемент, който едновременно има дарбата да пречиства, лекува и балансира човешкото тяло. Поморийската кал е уникален природен продукт, който се образува на дъното на лиманното Поморийско езеро с помощта на много микроорганизми. Лиманната кал, добивана от Поморийското езеро, разполага с неповторими качества, които ще събудят и възстановят сетивата на тялото ви. Специфичното за нея е, че тя е образувана много бавно, по 1 мм годишно, което определя и силните и възстановяващи качества. В калта се прилага по 3 възможни начина. Едното е кална вана, което е рапна вода и кал в съотношение 2:1. Второто е калната апликация, при която се използва чиста кал, като болни ляга на кушетки и се завива с кал. И третия ни метод е така нареченият кален плаж или египетски метод, който се използва само през лятото и се провежда на открито, като човека тогава се намазва с кал, престоява 20 минути до така нареченото влажно напукване на калта, след което се измива с солена вода. Под въздействието на лечебните кални процедури може да очаквате значително активиране на метаболитните процеси. Те имат изключителна сила при заболявания на горните дихателни пътища, както и при лечение и облегчаване на над 45 вида заболявания. В района на Поморие, Айтос и Руен ще откриете развита хотелска мрежа, която ще ви предложи освен традиционните за региона кално лечение и луголечение, а също така и разнообразни спа процедури, масажи и уелнес терапии, които се извършват от високо квалифициран персонал с участието на автентични български билки. За своите гости регион Поморийски залив и източна Стара планина предлага и пълноценни условия за отдих, спорт и развлечения. Насладете се на първокласните ресторанти и нощни клубове, впечатляващата конна езда,
разходките с кораб или зареждащите водни спортове. Регион Поморийски залив и източна Стара планина ще ви предложи и богато историческо наследство от археологически забележителности. Те ще ви отведат далеч назад в славното му минало, Тракийската куполна гробница, средновековната църква Преображение Господне и музейния комплекс Стари анхиалски солници. Какъвто избор да направите, можете да бъдете сигурни, че вашето тяло ще ви благодари. Нещо повече, пълноценната почивка ще ви накара да искате да се завръщате там, където сте познали пътя към своето физическо и душевно здраве. Регион Поморийски залив и източна Стара планина. Виж и разкажи.